На сръбска. Иди не А врати. коя е най-топла планета? Планета е само Джевджири. Джевджири. Юпитер, Сатурн, нека Плутон, добре и кошами. Плутон вече не е планета. Имаме наки, Ей, а коя е най-ладна? Ладна е Земя. Земя. Въздух. А Марс? Чекайте. Въздух, земя или земя, въздух? Jer tamo nema. Абе, слушата, питам много пити. Ojda. Човек дойде да си пари ще му даде. Ти... Не знаеш коя е най-ладна земя. Jer tamo nema. Шведска. милионер дали ти отговаря. Ей, да пусти му на милионер, чуеш? Нема да поговори. Ама дали че оди да играеш? Ама, годе одом. На бързи А, пръсти. ще погода. Играячът да му кажеш. На бързи пръсти. Да му кажеш на този отбор как е долу. Да, сега. В Гърция да мой момпичката майчина. Ама нека сега. Коя година си роден? Там той бомбарова. Човек. Как човек магаря да го е, човек да го е? Кой, Йова?